Говорите Йордан Стайков по имотчества Николай, принос сведения из Русе. Тот момент на Акраинах Русе. Слушайте. Спарите, българчета, тапанарчета, повършта ми се от враз. От сутринта съм стимал подкарали с Game of Thrones и Баратион. И тук ми повтарят по 5-6 пъти една и съща дума. Нито дъгъта, гъдъта, да ме вкарвате всякакви имперски сценарии, някакви рок звезди да ми се облякли, някакви смешници. Такива смешници сте. Казах без мо изрично воля изявление в direct speech. Que lo digo con mis propias palabras. Palabras. Бу! Que no tiene ningún valor. Няма никаква стойност зад кулисните ви договорености и цялата ви простотия, която да се опитвате във по всякакъв начин, всячески да ме вкарате в заблуди, дори и с представители на компанията. О, не, и копеленцата! Аз не съм копеленци, копеле си ти сиба на скапано, изгнила кремено, предателска избягала в Германия. Не, не, не. Всички тия опитчета от сутринта до сега да ме накарате, да ме вкарате в нечия роля, в нечия обувки, в нечия живот, в нечия тяло. Не. Всички вие сте скапани букуци и ще отидете на кладата по един или друг начин, дали сега, дали после. Никой да не ми приписва вашите простоти и не ви искам да ви виждам повече нито един от вас. Изчезнете. Да ви няма всички вие от тук. Големия рус човек се върна и всичко това е наше. А вие, предатели, букулци, изгнили всякакви. Повече нямате място. Нито сред живите, нито тук. Нито никъде. И никога. Спрете се, заблудите. Към мен и към света. Към бъдещето. Към децата ни. И към всички. Просто, що не са самоубити, бе, букуци, да се свърши с мъчението. И вас и, и собствените си уручета. Аз те съм уруча на Гина. Може. Я съм готов. А ви?